Вече Джон Бийтън взе правилното решение. И сега Маурида зад топката, след като се разписа в дебюта си, дали ще вкара и във втория си матч. 38-ма е минутата. Кирил Десполов изпусна срещу Рига. В противен случай можеше да се устреми към хетрик. Сега зад топката е Мауридес. Позабави се Мауридес и стрел 3 на 0 за ЦСКА. Безапелационно изпълнение от Мауридес. В 38-та минута ЦСКА вече има аванс от 3 гола срещу тима, който завърши на трето място през миналия сезон в австрийския елит. За ЦСКА и тимът прави много, много важна и в същото време уверена крачка към потенциален двубой с победителя между Копенхаген и Стярнан.